20 метра в дясно. След 100 метра наляво. Обратен завой. Пропуснахте отбивката. С Nokia Lumia 710 и безплатната навигация Nokia Drive ще имаш свой личен навигатор, за да си винаги в правилната посока. Сега само за 11,90 на месец от Vivacom. А сега може да спечелиш колата на Димитър Илиев. Шкода Фабия Монте Карло. Състезавай се за нея в магазините на Vivacom.